Така, уважаеми приятели, разчистили са тук нещо, което са оставили хората, тъй както дойде. Обаче са надигнали и асфалта, което е малко кофти. И вижте, почти до дръвчето са стигнали. Ама уважаемите граждани да помислят малко, тук да се сложи един контейнер за компостер или как му викат и да се свърши проблема. Защото той вече не е работа. Контейнерите за разделно става на миш-маш. Всичко става ебати хаоса и анахият. Тук е баянчаран се е имало, ама тук едно време бяха вторичните на рускинята. То те като грозно и не знам какво да кажа. Те е ушаткано, чаткано, просто нямам думи. Просто не е за приказване. Не знам как го сметат някои хора, ама той е грозна работа. Това е за сега.